Аз съм готов. Така, скъпи приятели на студио Лин самото, аз съм малко тук в ъгъла. Завърши за втора поредна година традиционен мотокрос в Рупци. Импровизирано още повече интервю, студио с тримата основни действащи лица. Първо, браво за добрата организация и за толкова много награди, от много дълго време не бях виждал в мотокроса. За деца, за големи имах чувството, че само за най-бавен нямахме. Другия път ще коригираме. Най-бавен, само това сте пропуснали да помислите. Така, тази година трасето по-широко, по-големи елементи, по-широки елементи, по-добра организация в поливане, по-добра организация в подготовка и двата дена. Аз лично съм доволен от видяното, за което поздравления. Така, благодарим. Откъде първо събрахте толкова земя, да почнем от там? Защото това е много земя. Земята, която я доставихме, беше около 248 самосвала. Доставихме я от наши познати, приятели, хора, които ни помагат. Свързахме се с 2-3 фирми, които правят изкупни дейности и просто ги питахме къде ще се закарат земята. И те ни казаха, имаме едно депо, ама ако ще ви я караме при вас. И ние казахме, супер, окей, благодарим за което. Много искам. На нас много земя ни трябва и те ми казаха, окей, ще ви караме. На 130-тия камион камарите бяха много и с Миро даже се чудихме как аджеба това нещо ще го скрием после, защото ще ни остане земя. 130 камиона, пистата ги готна и се бавихме на фирмата и казахме, ще ни трябва още 70-80, карайте. Тогава горе-долу около 240 самосвала, което прави по наши сметки 1600 кубични метра земя. Браво! Кой даде идеята така да е конструирана така пистата? Ето тези двама човека. Браво! Те са между другото, хората... много добре е разпределена. Има дълги прави, скъсени, ески, обратни завои. Много е добре. За гледане е супер. Състезателите, с тези, които аз се познавам и си говорих, са, даже казаха равна, обаче измаря. Да. И са много доволни. Много добре. Състезанието смятам, че мина при отлични условия. Времето беше с нас. И преди състезанието, и по време на състезанието. Точно така. И времето относно подготовката, предишните дни валеше. Тук и ти също видя, че колкото и да поливаме, колкото и да вали, просто ето в този момент състезанието свърши преди 15 минути. Пистата вече е суха и се дига петъл, но ние имаме помощта на нашите приятели, земеделските производители, които ни помагат, както и община Видин. Техниката беше на много. И Грамада. Да, и община Грамада. Община Грамада също ни помага. Относно техника за поливане. Тук дойде момента и да благодарим на ЧЗП Николай Найденов и неговият син Мимо Найденов, които наистина дадоха за нас абсолютно всичко, абсолютно цялата техника, с която разполагат, да може пистата да бъде браносана, да бъде култивирана, да бъде напоена, както и на ЧЗП Теодоси, той е по-скоро фирмата му AgroImpex, с която работи. Това са хората, земеделците, без които наистина техниката не може, без техника не можем да направим. Супер трасето. Единственият минус може би беше по-малкото участници от миналата година. Аз лично, нали, и с тебе като аз си коментирахме, че може би предната седмица на Левчево и сега пак, нали, тези две отдалечени точки може би да не. Но пък тези, които бяха тук, казвам, защо го казвам това, че всеки един, който е отсъствал, може само да съжалява, че не ще направя. Друго, което чух в падока от състезателите, е, че се тръгне с нагласа, че ще бъде много кълно.
заради дъждовния период, Да. който беше преди това и от тук явно има и... Да, и това също, но въпреки ние качихме снимки, които аз примерно съм оцелял тук и хората видяха, нали, за... Останаха очудени, че трасето Да, в това състояние, очаквали се да бъде кал, изключително доволни. супер. Това е Супер идеята. беше. Казаха, че за мотокрос състезания от този тип Браво. до сега не са Да. посещавали. С тези условия и така нагласено трасето. Абе, това, Станчо, което- айде аз, нали, така че ти си го коментирам с тебе. Ти откъде извади тази сила 2 дена не спря да начукваш колови целия парк? Откъде този мерак на тази възраст, за да се случат така нещата? Откъде ти идва това? Дори и кара, както и с твоя колега. Въпреки техническите проблеми на мотоциклета, няма да казвам марката, Да. нали, участвах, Прибуква, защото аз много харесвам този спорт отдавна и това ми дава сили не 2, 4, 5, ако трябваше аранжирам пистата, но в един момент адреналина, желанието да стане това, аз си го виждах изградено в съзнанието, как ще изглежда и това ми даваше сили да бачкам и съответно сам не става. Подкрепата на хората до мен и на много други, които няма как да ги избориме. Там спонсори, общината. Ти докъде искаш да видиш мотополигон Рудци в твоята си представа, защото преди малко каза моята си представа, нали, аз как така да бъде, ти го вече си го видял, но докъде искаш да видиш този полигон? Аз, какво да ви кажа, миналата година имам един приятел, който живее в Прага, обикаля. Той е запален моторист, Германия, Австрия, нагоре в Европа. Дойде Монди също в бокса на КТМ. Да. Дойде и каза, вика, такова нещо сме виждали само там. Такова. Да. Там, в Австрия, в Швейцария, което много ме зарадва. И искам да направим такива условия, които да отговарят на някакви стандарти, да е безопасно, да е достъпно, да е видимо, да е аранжирано благодарение на такива като теб, по-конкретно на тебе, нали, защото за сега ти ги правиш тия неща. Тая красота, която е наредена, мисля, че отговаря на всички стандарти и изисквания. Не мога да споделям някакви специални изисквания за кръг от републиканско, европейско или нещо друго. Мисля, че на този етап това ни е добре като постижение. И ако бъдем уважени и оценени от участници, зрители, бизнес, общински структури и така нататък, мисля, че нещата могат да се надграждат и в един момент може да помислим и за нещо по-високо като класа. На този Вие, етап господа, вие докъде искате да стигнете и докъде, защото нали, съвсем сме си говорили миналата година, той докъде иска, какво иска да направи. Виждам нещата вече в по-голяма степен реализирани. Нали, целеустремени сте, което е супер. Поставя си цели, постигате ги. Докъде искате вие лично да стигнете? Аз лично, докато спра да чуваме Видин, искам да чува. Видин. Виждаш ли? За града. Защото сега сме, нали, по-добро да казвам последно тук на Кавал, искам това да го променим. Да се утвърди Видин като приятна дестинация, като атрактивна дестинация. Не само в този спорт, като цяло. Да види, че има хора дейни, че Видин се посещава, че Видин е атрактивна дестинация, приятна дестинация, има какво си види, много забележителности, освен мотокроса. Тогава вече съм Ето сега и Драга, втори кръг. Да, точно това е моята идея и на Миро идеята. Аз съм сигурен, че и на Станчо е същата. От преди 4 години, когато започнах да се занимавам с така по-обществена дейност и да имам ресурса да мога да променям някакви неща, искам да променя Видин като точка, забележима точка в България, защото всеки, когато чуе, тъй като ти знаеш, моята съпруга е от Търново, като ида да се видя с хора от Търново, ми казват, вие там в Видин, в края на България. Не сме края на България, ние сме началото на България от към Европа. Затова реално искаме да направим точно това нещо, че Видин да стане притегателен център не само за туризъм и други неща, в които той е развит, но и в моторните среди. Затова и с момчетата от
от Хева Моторспорт, които са организатори на драг шампионата. Като се видях с тях, им казах: добре сте дошли, ще се радвам да го направим. И преди 3 седмици беше първият кръг от републиканския шампионат. След 3 седмици е втория кръг от републиканския шампионат с момчетата, с видинските момчета, които обикаляхме пистите на Калояново и така нататък. Направихме и отбор спортен, с който ти знаеш, говорихме, че ще ходим на писта на Долна Митрополия. Тъй, че това ни е идеята. Видин да стане значим град в моторните спортове и затова толкова се опитваме да го развиваме и да го натискаме всички тук, които сме се събрали. Браво! Желая ви успех наистина в тези начинания. Мога ли да добавя нещо? Винаги. Тези събития са предпоставка за създаване на контакти от рода на приятелства, бизнес взаимоотношения, реклама и така нататък. Мисля, че могат да бъдат само полезни и да се надяваме, че на все повече места ще могат да възникнат от този род събития. Не само спорт. Говорим за всеки вид спорт, култура и така нататък. Между другото имаше много публика и публиката много се изкефи на това нещо. Имаше емоция в отделните класове и децата в 85 направиха страхотно каране. В непрофесионалния клас в MKX 3250 също беше много интересно. Супер състезание. Надявам се до година отново да... Ти каза публика, видя колко малки деца имаше. Да. Запалени. Тези деца, с онзи ден го казах, пак тези деца са забравили днес за мобилните телефони. Те са тук, на трасето, на природа, извън. Да, това е вече природата и някак си остана на по-заден план сякаш в децата. Повечето гледат технологиите, отколкото природата. Не знам дали е лошо или хубаво. Не е лошо технологиите, живеем в модерен свят и свят пълен само с технологии, но и това да накараш едно дете да седи 4, 5, 6 часа навън, заедно заобиколено с други деца, с общи интереси, говоря за публика, е супер постижение. Създава контакти, както казах. Е супер постижение за нас. Супер. За финал да добавите нещо. До година. Къде, кога? Не можем да кажем за до година, защото най-вероятно може би ще се видим още тази година. Пак ще пътувам 5 часа. 5 часа. Ако не сте... Да, тогава, значи аз миналата година видях вече Русия, сега вече съм на последата, докъде вече, нали, ще засичам. Малко часове. Супер. Ще видим, ще седнем малко да се оттърсим и от сегашната емоция. В момента са още нас и тримата ни държи адреналина от организационния адреналин, защото наистина това си е сериозно предизвикателство, отговорност. Събират се хиляди хора, тъй че ти носиш отговорност за тях. Как казах, ще седнем, ще видим как точно ще го направим. Ще видим календара за второто полугодие, ще го калкулираме, защото сега имахме и казуса с двата празника, които бяха вчера и днес, Цветница и Лазаров ден. Ще преценим датите, ще преценим състезанията и бъдете сигурни, че ако направим втори път тази година, ще бъдете уведомени поне 2 месеца преди това. Абсолютно всички зрители на студио Лиса Мото, на Motocrossing BG, ще се постарая да информирам хората. Всички тук ваши са разпознаваеми. Тези, които ги има на реклами. Много ви се радвам. Браво! Наистина. Благодарим много за всичко. Ако всички. Ето сега, примерно в Ябланица същата работа. В Ябланица ето ти си бил, видя как го подготвят трасето, видя какво желание правят там. Тук същата работа. Нали, опитвате се, имате желанието, имате подкрепата от кой ли не. Нали, днеска спираш музиката, след половин час я пускаш. Нали,
тези, докато ги изреждаш и тези всички спонсори, те са повярвали във вас. Абсолютно, Нали, че да. правите нещата по начин, който трябва. И това може, нали, тази ваша организация, ако други организатори на традиционни състезания, да го кажем, или дори на републикански, са били тук, щяха да видят и може би само да се учат, защото беше всичко изпипано без забележка. Координация за много от нещата. Браво! Още нещо, което искам да добавя на всички зрители на Студио Линс на Мото е, че очаквайте ни по трасетата, ние ще дойдем, за да видим вашите плюсове, но и вашите минуси. Да. Да получим и да коригираме евентуално наши такива. Супер. Ние с Миро последната една година постоянно гледаме клипове, които са от международни трасета. Виждаме какво са направили те, виждаме относно падока, какво те са направили. Ние също се стремим да направим. Няма да скрия, че бяхме изпратени и командировка двамата в град Габрово и по пътя ни за Габрово спряхме тайно на Горна Русица. Там вече нивото е на световно. Но Апдейтваме се постоянно. постоянно се апдейтваме и но в Горна Русица, когато не е нашарена, не е готова, отидохме да разгледаме, съвсем спокойно делихме 2 часа и половина, в които разгледахме, поговорихме си с домакина, който реално е създал тази писта, който се седи там от много години. Той човек е много така хубаво ни откликна и сме много доволни. Супер. Благодаря ви. Желая ви най-вече здраве. Ние също благодарим. И благодарим. И надявам се да се видим есента. Дай Боже, ще се радваме. Да. Ще се постараем. Аз с най-голямо удоволствие ви казвам, че ще бъда тук със сигурност, ако ме направите. Винаги добре На дошъл. мен тук много ми харесва всичко и тръгвам нали, завършвам с тъга, че всичко хубаво свърши. Наистина с тъга. Но пък идва ново. Да. Хубавото начало. Да, сега вече, като ми кажеш датата, отново ще има. Беше много яко и благодаря за това интервю. Благодарим. Благодарим.